Ползвайте код Рос за 10% отстъпка в OZON.BG. Така помагате на канала. Благодаря! За мои тениски, сушири, шапки и раници, линк в описанието. За да получавате известия за най-новите ми видеа, простете тази камбана! И така, хора, както знаете, в момента тече седмицата за Cyber Monday, на български казано, като знаете, че имам промокод специално за тази седмица ROS-CM. Той ви дава 3% допълнително на всички продукти, които вече са намалени, като в табът общност на моя канал съм посочил и в кои категории нали, върши моят промокод. Като в момента има страхотно предложение, например на PlayStation VR, плюс камера и Worlds като стартов пакет, PlayStation игрите на Spider-Man, God of War, Horizon Zero Dawn и така нататък. Като искам също да ви кажа и че през петък ще има много нови и интересни предложения, изненади в PlayStation 4 частта и всичко останало вече може да видите отново в таблата Общност. Благодаря ви, че подкрепите канала. И така, ето го и изключително важният двубой, за който си говорихме в миналият епизод, а именно домакинството срещу Дънток, един от най-важните ни двубои през този сезон. Защото ако успеем да победим, между другото най-доброто нападение е нашето срещу най-добрата защита в лигата. Ако успеем да победим хора, днес Дънток ще сме с цели 5 точки пред тях и това ще бъде много важно. Изключително важно, тъй като това ще ни гарантира леко спокойствие в останалите два двобоя през днешният епизод, но каквото и да правим днес, нашата главна цел е да не губим. Да не губим, защото ще бъде много тежко за отборът ни да се възстанови и вече ще сме на втора позиция. До момента, както знаете, май не сме се сривали от първата позиция след даден кръг, ако не се лъжа. 7 победи, 4 равни и 2 загуби като гост на Дъндок. Впечатляващо. 20 на 10 гола разлика. Тук на този стадион, мисля, че беше трети кръг, четвърти кръг е било. Също Дъндок завършихме при резултат 2 на 2. Винаги мачовете с Дъндок са изключително интересни, много напрегнати. Това е най-добрият отбор в Ирландия определено. Ние като домакин имаме 7 победи, 4 равни и само една загуба. И тя дойде от Уотърфорд. 22 на 15 гола разлика. Доста голове допускаме от дома. При положение, че имаме само една загуба, да имаме плюс 7 гола разлика, не е много удачно. Така, малко е странно. Странно всичко звучи. И така, хора. Играем със същия състав от матча с Шамрок, тъй като се представяхме много добре. И да започваме. Да видим. Жада да владее Су. Лац! Към Галвин! Удар на Галвин! О, тук имаме засада. Засада. Добър пас сега към... О, възможност отново засада. Какво става днес? Няма винаги, но да видим сега тази атака. Какво ще стане сега? Лац с топката. Ще потърси, може би, втора града. Топката е направо на главата на Радослав Василев, но твърде към вратата беше. Край на първата част, хора, изключително здрава битка. Използвахме голяма част от своят физически ресурс и натискахме Дъндок колкото се може повече. Но и двата отбора не успяха да стигнат до нещо по-интересно. Много интересен сблъсък, няма много положения, но така и се очакваше. Фърман, добре, Василев към Лац. Той се тръгна точно към Василев! О, какъв пропуск! Хайде бе, Радове! Събуди се! Това беше 100% в гол, ако беше в очертанията на вратата. Първа атака, ако щете ми вярвайте, 70-та минута за Дъндок. Нито те, нито ние можем да създадем нещо през този двубой. Възможно сега за отбората Дъндок! Оле! Това беше направо на косъм! Слава Богу! Може би най-силното им, всъщност най-опасното им положение, оле. Тръгна шефа! Центрира, изкарва топката! Няма кой обаче! Шепард е много по-свеж от своите опоненти. Навлиза Шепард сега! Търси! А тук Лац! Ох, не успя да свали топката и така 0 на 0. Какво
равенство, какъв мач срещу Дъндок. Предполагам, че нали, няма как да видите точно какво се е случило, тъй като нямаше много положения. Но този мач беше изключително, изключително брутален. Наистина, хора, просто... 90 минути напрежение, 90 минути битка по терена. Но въпреки това и двата отбора не успяха да се победят. Мисля си, че е напълно заслужено равенство. Но и лошо за нас, тъй като ни предстои, знаете, последно гостуване на техния стадион. И така, за втори пореден месец и играч на месец февруари отново е Лац. И това е напълно заслужено, защото определено е най-добрият ни играч през последните. Последните мачове за февруари не е само за титулата имаше борба, ами и за, нали, зона Европа имаше също така. За оцеляване, както виждате, Слайго Ровърс победиха като гости Бохемия с 1-0, а Лимерик Дери Сити. Ха, това е много интересно, а пък Шамрок победиха Корк Сити в битката за Лига Европа, зона Европа, а Сент Пат сгрешиха срещу Уотърфорд. Виждате, две точки на разликата, 10 вече от Шамрок. И Корк Сити по всичко се личи, че ще пропуснат Европа през следващият сезон. Иначе, виждате, Дери Сити вече на 9-та позиция, а Бохемианс на 10-та. Март месец е, а в Ирландия яко отново вали сняг. Ту спира, ту започва. Ту спира, ту започва. И така, хора, ето че се насочваме към гостуването си на Лимерик. Един отбор, който този сезон се представя много по-добре от миналия, в който трябваше да изпадне. По принцип, то поради криза в ирландското първенство, нямаше кой отбор да ги замени в Висшата лига на Ирландия. Виждате, на 7-ма позиция, наистина впечатляващо, ама много впечатляващо представене от страна на отбората Лимерик. Хора, 3 победи, 4 равни и 7 загуби като домакин. Тоест 50% ги губят, 50% или побеждават, или... правят хикс, 15-24 гола разлика. Ние им нанесохме една от най-големите загуби, 0-4. Всъщност, ние също Лимерик играем доста добре. До този момент не са ни вкарвали, а не вкарвали са ни само един гол. Това е последният ни матч. А всъщност това са последните матчове, хора, срещу тези отбори, като до този момент имаме 3 победи срещу тях. И сега ще видим в този четвърти матч, иначе 8-1 гола разлика от трите матча. Ясно е кой е по-добрият отбор. Днес, между другото, е битката за Лига Европа. Отборът на Шамрок посреща Сейнт Патс в последен двубой между двата отбора. 5 точки разлика и предина за отборът на Шамрок. Ето го нашият състав. Шепард го пуснах този път вдясно. Отляво ще е Кели. МакГовърн се връща по лявото крило. Определено ни трябва още мощ там. Не знам защо пуснах Линч в миналия двубой, но това няма никакво значение. Да започваме, хора, и дано да се поздравим с победа в края на днешния двубой. Играе по същия начин, както също отбората Дъндок. Това ще бъде изключително интересно. Дори сега Саливан подава към Шепард, удар на Шепард и това е 1-0. Ето че в 6-та минута не оставяме никакъв шанс за отбората Лимерик и ето че побеждаме. Очакваше се това да се случи и съм изключително щастлив, естествено, за това. Мисля, че Саливан играе също така на място на Енис. Извинявам се, просто много бъркано стана. Но в крайна сметка 1-0, страхотен завършващ удар на Шепард. Жълт картон в 10-та минута за Фърман. Каква беше причината за това, сега ще видите. След сгрешен пас, за опит за пробив в центъра на тяхната полузащита. Той трябваше да извърши това нарушение, за да се спре атаката на Лимерик. Страхотен пас към Кери. Да видим сега. Той ще търси втора града. Именно нашият играч Лимерик. Възможност сега с отбората Лимерик. Това беше и първата възможност. Може би по-опасна за отбората домакините. Не знам дали имаше рикошет в Дъглас. Май имаше, да. Добър пас към Лац, обаче... Оп! Това трябва да е дуспа. В 43-та минута, колко легичко само го почукна Кантуел. И това ще бъде дуспа за нашия отбор. Лац ще изпълнява. О, добре, добре. Спечели си я тук, определено. Хайде да видим. Хайде да видим дали Лац ще продължи и с прекрасното си представяне.
Ето къде ще бъде изпълнена дуспата, удар и така, ето че повеждаме с 2 на 0, извинявам се, в 43-та минута. Мисля си, че това е 9-ти гол за Лац. И гостуването ни на Лимерик към този момент поне се движи по план. Възможно сега отборът на Лимерик и това ще бъде ли гол? Не, Моран с невероятно спасяване. Точно това е важното сега, да не допуснем гол до края на първото по време. Страхотна атака на Лимерик, но виждате, Моран така доста разсеяно ги спасява в последно време. На първата част водим с 2-0 срещу Лимерик и сме на път да им нанесем четвърта. Поредна, така се каже, победа за този загуба. За този сезон, като това е последният им матч срещу тях, така че нова победа срещу тях ще означава четвърта в рамките на този сезон. Дъглас. Добър пас на Дъглас към Пендер. Да видим сега Шепард. О, това трябва да е 3-0. Точно така. Влезлият като резерва. Ейнис вкарва за 3-0. Нашият юноша се развива просто по брилянтен начин. И абсолютно никакъв шанс за защитата на Лимерик. 0-3. Не съм очаквал от Ейнис такова представяне. Не знам дали навърши 17 години, но и да ги е навършил, може би го чака страхотна кариера. Но сега удар на Нун. О, това беше на коса. Възможно са Кели, със слабият му десен крак. Холанд лови Пендер. Добра възможност сега за Хардинг. Той връзваше към Пендер. 4-2. И така, хора, ето че нанасяме още една победа на загуба, да извинявам се, на Лимерик. Като го с 4-0. Два пъти този сезон с 4-0. Какво силно представене от нашия състав. Браво на Пендер. Ето виждате, Пендер успява да вкарва голове. Не знам какво става с Радослав Василев. Много поздравления за Брей. И така, хора, това беше и краята този двубой. Изключително съм доволен. Защо? Защото освен че победихме и ще задържим първата позиция, не допуснахме гол и на всичкото отгоре вкарахме цели 4 гола, което ще ни помогне в битката за голата разлика срещу отбората Дъндок. 11-та победа като гост. Само 2 гостовени ни останаха до края на този сезон, ако не се лъжа. И наистина съм изключително доволен. Страхотно нападение. Браво! Така, както виждате, хора, изключително важна победа за нас, тъй като Дъндок взеха домакинството си срещу Уотърфорд с 1-0. И така, запазваме разликата между двата отбора. Нашата голова разлика вече е плюс 22, а тяхната е плюс 22. Всъщност една и съща ни е голата разлика. Иначе в битката за Европа, виждате, Шамрок загубиха от Сейнт Патс от дома с 0-1. И така, битката за Лига Европа е все още жива. Корок Сити според мен отпадат от тази битка. Бохемия с най-сетне с победа. Направо битката за оцеляване е невероятно този сезон. Само 4 точки разлика от 7-то до 10-то място. Нека днес да не се подлъгваме. Защо? Защото днес играем срещу последният в класирането, а ние сме първи. Знаете, веднъж този сценарий се разигра много лошо в началото на днешния ден, ако мога така да се изразя. Виждате, Дъндок са спечелили своя двубой срещу Слайго Роувърс съвсем очаквано. И сега се очаква от нас да отвърнем с победа срещу Бохемиянс. Естествено, Дъндок не искат това, но битката за титулата става все по-ожесточена и по-ожесточена. Още повече, че имаме гостуване на Дъндок. Последен матч срещу Бохемиянс. Общо взето през този сезон малко така трудничко играем срещу тях, освен първият двубой. Иначе като гост, между другото, за мен Бохемиянс е най-слабият гост в цялото първенство. Една победа, 4 равни и 8 загуби. Цели 13 двубоя. 13-23 гола разлика. Ние като домакин 7 победи, 5 равни и една загуба само. 22 на 15 голова разлика. Първият матч ги победихме с 0-3 като гост. След това ги победихме 2-2 у дома с 3-2. И в миналият двубой го и победихме с 1-2 като гост. Така че
да не се подлъгваме, че сме на последно място. Нека да се стегнем и да не допуснем гол, най-важното. И да победим. Да започваме. Добър пас, Каменис. Възможно сега за Едис. Макаве спасява тук. Първа възможност за Брей. Центриране на Шепард. На втора града. Възможност сега за Уотс. 6 минути. Две положения за нас. Възможност сега за Енис. Удар на Енис. И това беше пропуск. 13-та минута. 14-та. Още едно положение за нас. Галвин. Удар на Галвин. Реши да изненада вратаря, обаче и ъгълът не беше много добър. Но в крайна сметка не беше толкова близо, за далеч иска да кажа. Шепард. Продължава Шепард. Ех, че са в удар. Центриране. Възможно сега за Шепард и това 1 на 0. 1 на 0 за... Защо се скипна? Не, тази радост. И така, края на първата част, тотална доминация от страна на Брей Уондърърс срещу Bohemians. Bohemians играе точно като отбор, който е на последното място. Безидейно, без никаква острота, без хъс. А ще им трябва много, ако искат да оцелеят в тази оспорвана битка. И така, ето че ворим с 1 на 0. Дано да удвоим своята предина през втората част. Възможност сега за Bohemia! Браво на Моран, страхотно спасяване! От нищото дойде тази атака за Bohemia. Шепард е стопката. Браво на Шепард. Добре, успя. Възможност сега за Василев! А, бе, Радо! Кога беше тази глава, бе? Енис! Намира Шепард! И това е 2 на 0! Втори гол, ако не се лъжа за Шепард. Та, точно така. И ето, че мисля... че този матч вече приключва и го заключваме тотално. Страхотна защита от наша страна в днешния епизод. И Шепард се представи отлично. Дори сега малко съжалявам, че ще се поизбори за финала срещу Шамрок, но беше много ценно да спечелим днес. Енис! О, какъв удар на Енис! Браво, бе, момче! Но сега ето го ударата 0. Нищо особено. О, страхотен пас тук. Ще свърши ли голата суша в нашата врата? Не. Чисто и просто не. Изкарахме късмет, естествено. Но продължава да бъде 0. Центриране към Радо Василев. Какво беше това от Радо? И това е 3 на 0. 3 на 0 за отбората Брей Уондърърс и просто тотална доминантна игра срещу втората част от таблицата, естествено. Дано, дано, Радослав Василев да се събуди малко. Ехе! О, колко измислено, измислено дървище само. Просто и наистина, но в крайна сметка резултатът е 3 на 0. О, боже. Енис, просто дари така, хора, безупречна игра този епизод на отбората Брей Уондърърс и страхотна победа с 3 на 0 срещу Bohemians и така 4 победи срещу Лимерики и 4 победи срещу отбората Bohemians. Браво, момчета, браво, браво. Добре отвърнахме определено на предизвикателството на Дъндок. И се насочваме към финалата купата, но това ще стане вече следващият епизод. Брей Уондърърс Bohemians 3 на 0. И така, цял епизод не допуснахме гол, това е просто много красиво. 7 гола вкарахме, 0 допуснахме. Виждате, 2 точки продължава да бъде нашата предина. Плюс 25 е голата ни разлика, тази на Дънток е плюс 24, виждате. Те са победили Слайго с 2 на 0. Шамрок са завършили наравно с Уотърфорд 1-1. Дали са се пазили за финала за купата, не знам. Но в крайна сметка това означава, че Сейнт Пац ще ги избутат от третата позиция. О, боже! А Корк Сити не успяха да спечелят от това. Дори срещу Дерри Сити. Така, виждате 37 точки, пета позиция. Много, много, много странен
сезон за Cork City. Иначе в дъното на таблицата Derry City и Bohemians продължават битката за оцеляване. Хора, в следващият епизод ето е това. С това започваме 18 март 2020 Shamrock срещу отбората Bray Wanderers за купата на Ирландия. Иначе след това, извинявам се, имаме матч срещу Derry City. Добре, борещ се за оцеляване. Има гостуване, да видим какво ще стане там. Все пак миналият матч не взеха един хикс и след това домакинстваме за последно на шампиона Cork City, дано да ги победим и тях 4 пъти през сезона. И така, хора, благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим вече следващия клип. До тогава и бъдете здрави. Очаквани финалът за купата на Ирландия.